Здравейте! Аз съм Елена Йоловска от All Sport Orthotics и ще ви дам няколко начина за справяне с болки в кръста и гърба. Когато човек има болки в кръста и гърба, те може да са вследствие на слаба мускулатура, неправилна стойка или претоварване, както е при спортисти или хора с тежка физическа работа. Каквато и да е причината, упражненията и гимнастиката са изключително важни. Ако сте активен спортист, хубаво е преди спорт да загрявате добре, а след спорт да разтягате добре. Ако имате тежка физическа работа, отново загрявайте преди нея и разтягайте след нея. Ако сте обездвижен и имате болки в кръста и гърба, със сигурност мускулите в корема и в кръста са слаби, което означава, че трябва да ги засилите, защото те са тези, които държат костноставния апарат. И без тях няма как да имаме добра стойка и здрав гръб. Често пъти хората имат болки в кръста и гърба, но с години ги пренебрегват. Това води от просто претоварване в дископатия, в протрузия и накрая, за съжаление, и дискова херния. Добре е сигналите за болка да се четат веднага. Усетите ли болка? Помислете откъде идва причината, какъв е проблема. Елиминирайте причината, съответно ще елиминирате и болката. Минерални бани и спа, охлаждащи или пък загряващи кремове също биха облегчили. Масажи, процедури, електротерапия са чудесен метод за справяне с болки в кръста. Ако вече проблема е по-изявен, при нас може да тествате японски колани замст, които са изключително стабилни, комфортни и неограничаващи движението. Японските колани на замст са създадени всъщност за спорт. Защото един спортист, ако му е некомфортно или пък ако му ограничава движението, той няма да носи колана. Коланите са направени за това да стабилизират по-слаба мускулатура или да стабилизират долната част на гърба или малко по-нагоре, така че да заздравят де-факто слабата мускулатура и да подкрепят гръбначния стълб. Слагането става изключително лесно, дишащи, комфортни и неограничаващи движението. Това, което трябва да знаете и да имате предвид, е, че в над 70% от случаите на болки в кръста и гърба, причината идва от ходилата. Паднали сводове, променена биомеханика на стъпало, кривене, нарушаване оттам на цялата стойка, прекомерно натоварване в кръста и нагоре към гърба. И ето това е причината за прекомерното натоварване и за болката. При нас в All Sport Orthotics може да направите безплатен анализ на ходилата, за да видите дали болките в кръста не идват от ходилата. Може да запишете час през нашия сайт, линка е под видеото, да изберете най-удобната за вас локация в цялата страна, да запишете удобен за вас час и да ни посетите. Абсолютно няма ангажимент за покупка. Анализът е напълно безплатен, консултацията ни е напълно безплатна. Радваме се хората да чисто превантивно да се грижат за здравето си, така че да не стигат до сериозни проблеми, до износване на стави и, не дай си Боже, до оперативни намеси.